Пленената журналистика се превръща в пропаганда. Абонирайте се за свободата в YouTube канала на Видимо и Невидимо. Как осъзнатото мислене да стане етична основа на правилно поведение? Защо част от българската армия и службите за сигурност са пробити от Русия? Место лъжи за миналото, памет за бъдещето. Рецептите на истината. Абонирайте се за канала на Видимо и Невидимо в YouTube. Здравейте, започва Видимо и Невидимо контрапропаганда. Аз съм Калин Манолов. За да участвате в нашата анкета, сканирайте QR-кода, който виждате на екрана. Това беше последната предизборна проява на зелено движение вчера в Стара Загора. Шегувам се, разбира се, кадрите са от протестно шествие на миньори и енергетици на 23 март тази година, което блокира движението по пътя Казанлък-Стара Загора. Протестиращите искаха премахване на плащанията на въглеродни емисии от централите в Маришкия басейн до изграждане на завод за улавяне на въглеродни емисии. Това според тях ще направи конкурентоспособни цените на електроенергията, добивана от въглишни централи. Така казвам добър ден на днешната гостенка в контрапропаганда, съпредседателят на Зелено движение Даниела Божинова, водач на листата на партия Зелено движение Бургас, на второ място от 24-ти избирателен, многомандатен избирателен район в София и втора в листата на евродепутати на партията. Това не е платено участие. Исканията на протестиращите, които видяхте, са част от наистина важния разговор за живота и здравето ни. Той беше започнат от Европейския съюз края на 2019-та с даването на ход на така наречената зелена сделка. Освен да запази живота на 50 000 европейци, които умират всяка година заради мръсен въздух, идеята на новоизбраната тогава председателка на Еврокомисията Урсула фон дер Лайен беше, че колкото по-бързо Европейския съюз ограничи емисиите си и въведе нисковъглеродни технологии, като същевременно създаде и нови работни места, толкова по-бързо Съюзът ще завоюва водеща позиция в новата световна икономика. След това дойдоха COVID, ускоряващата се инфлация, нарушените вериги на доставки и руската агресия в Украина. Всичко това доведе до нарастване на разходите за енергия, на повече протекционизъм, на по-малко конкуренция в дневния ред на Европейския съюз и направи, може би, амбициозният чист преход трудно осъществим, поне в този му вид. Но нека сега започнем разговора ни с госпожа Божинова с обяснение какво изобщо е зелената сделка и какви са ангажиментите на България по нея, тъй като това е един от основните и предизборни послания на вашето движение и кауза, бих казал, на изобщо за съществуването. И здравейте! Здравейте! С това е свързано и основното послание пък на европейските зелени, което е Choose Courage, избери смелостта. Давайки си сметка, че тази зелена сделка е доста амбициозна и изисква наистина смелост и така стратегическо лидерство от лидерите на национално и на европейско ниво. Зелената сделка не е терминатор на нашите мини, тя трябва да е трансформатор, нали? Да не ги прекратява, да не ги унищожава, не би следвало да бъде демонизирана. Тя е направена в името на това да имаме, да съчетаем по-добро здраве на хората с по-добро здраве на планетата, което ще осигурим с намаляване на емисиите и представлява така комплекс от законодателство, инициативи, фондове, финансови Колко средства. Колко закони има в този пакет, наричан зелен? Мисля, че в момента отидаха до към 30-тина закона и регламента, така че да, те нарастват, тъй като трябва да се регламентират много сектори на икономиката и не само на икономиката и на така обществения живот, за да стане възможно, за да стане възможно прилагането на приетите ангажименти. Основният ангажимент на сделката е климатична неутралност през 2050 година, т.е. да произвеждаме нетни емисии нула, нали, през тази година. Емисии на парникови газове. Зелена сделка, по принцип, аз малко съм против използването на този израз, защото
той предпоставя, нали, нещо, което, от което можеш да се откажеш. Нали. Това е сделката, е, има две страни или повече, някой може да се откаже от нея. Но на практика ние сме приели това с намаляването на емисиите още с влизането в Европейския съюз, тъй като това е по-стара идея, още от към 2005 година, а ние влязохме през 2007 година, а относно названието, на мен ми се струва, че Зелен пакт е някакси по-комплексно и обобщава повечето елементи на... Това не е точно сделка, а една инициатива или стратегия, която има много елементи. Вие хванахте бика за рогата, като казахте, че тя, зелената сделка или зелено споразумение, не знам както предпочитате, да, не е насочено срещу българските топлоелектроцентрали и срещу добива на въглища България и непременно не значи, че трябва да се закрият тези въглищни централи, най-вече Марица Исток и така нататък. Но съм сигурен, че си давате сметка, че това непрекъснато се използва от противниците на Европейския съюз, особено в контекста, нали, сега на бушуващата вече втора година война, като хибридна опорка. Тоест, с това се спекулира. С бъдещото затваряне на централите заради подписаните споразумения, оставането на хора без работа и алтернативата се така поставя от пропагандаторите. Искате ли да сте живи или искате да сте гладни? Общо взето, такава дихотомия се търси. Да. Предполагам, че и по време на предизборните си обиколки ви задават подобни въпроси. Да. Как отговарят? Ами, наистина зелената сделка се превърна в идеалното плашило. Изобщо думата зелен се използва за всяване на страх и неприязан, които са всъщност така емоции, които могат да мобилизират електорат и да може би да печелят избори за някой. Така че тя е... се инструментализира точно в предизборни кампании, а ние сме почти постоянно в предизборна кампания, предвид кратките ни парламенти, честото ходене на избори. Да, да, тук имаме един тотален сблъсък между идеята, която е стратегическа за зеленото споразумение. Тоест, ние сега трябва да инвестираме усилия, промени и така нататък, на които ще им видим плодовете доста по-късно, да речем 10 години и по-нататък. Докато ние имаме този, как го наричат, шорт-термизъм, по принцип, мандатността в управлението 4-5 години е краткотрайна, тя не предполага, нали, стратегически подход от тези, които управляват. А да не говорим пък за свеждането до средно 6-месечно управление на българските правителства през последните 3 години. Това означава, че ние използваме постоянно зелената сделка за, имам предвид, главно популистите, а не точно ние, Зелено движение или други партии, точно за мобилизация на електората и другото е за отлагане на решението. Защото аз не виждам мотивация, няма разумна причина партии, които не знаят дали са в следващия момент в управлението, да се нагърбват с правенето на промени, които ще ги направят крайно непопулярни. За първи път... затворен кръг, как се излиза от него? Много трудно ще излезем според мен и аз съм силно обезпокоена, че ние няма да се възползваме от възможностите, които ни дава това зелено споразумение. Аз казах, че през последните няколко години ситуацията в света много се промени от COVID насам. 5 страни членки на Европейския съюз вече отложиха плановете си за затваряне на въглишни топлоелектрически централи. Също се случва и с плановете за закриване на АЕЦ. Знаете, че ние се каним да правим и седми блок в Козлодуй. Вие сте и против атомната енергия, зелените, разбира се. Ами, тя е емисионно е чиста. Да, емисионно е чиста, но произвежда отпадъци, които в
хилядолетен разпад имат, ще трябва да ги складираме някъде. Има рискове екологични, свързани с нея. Ние смятаме, че също чисто икономически също не е оправдана. Тя няма да задейства, тези реактори няма да задействат след една-две години. Трябва време, в което тази инвестиция ще се обезсмисли от все по-нарастващия, все по-засилващ се промяна в енергийния микс. Смятаме, че също такива мегапроекти задължително включват в себе си силен корупционен елемент и заради това сме... Не ще се замени с седми блок в Козлодо и по схемата на корупцията, за която споменахте мисъл. Там и беше, не се ли променя ситуацията в света така, че да налага преосмислене на основни цели и приоритети на приетата преди няколко години окончателно зелена сделка? Във всички случаи тя трябва да бъде адаптирана към промените, тъй като иначе би била просто една доктрина, нали, която не може да помръдне. Догма, дори, от, или догма, да. Във всички случаи това ще е работа на следващия мандат. Виждаме, че и в земеделието се наложиха някои промени под натиска на агросектора. Вече сме се отказали от целта 50% по-малко пестициди. Също тези екологосъобразни методи за обработка на почвите, които много притесняват стандарта за така здравословното състояние на почвите, притеснява много хората в селското стопанство, фермерите, земеделците, и там също са възможни някакви отстъпления, някакви промени. Аз смятам, че когато страните, заинтересованите и засегнатите, обсъждат, задължително е да участват, би могло да се напасва по-добре развитието на тази зелена сделка или зелено споразумение. Още повече, че наистина е нормално да има промени, ако хоризонта не е 2050 година. Имаме една междинна цел към 2030 година, но това е дълъг период. Защото плашилото за закриването на въглищни централи е с хоризонт до година, 2025. В смисъл няма да имат субсидии, защото да, ние сега... Да. Всъщност това е скъпа електроенергия, за която всички ние плащаме и която замърсява въздуха и е свързана с влошаване на здравето в този регион. И някак си, защо да се откажем от идеята асистирано да излезем от въглишната енергетика? Тези хора ще ви намразят и никога няма да гласуват за вас, например. Като политик това е един доста силен аргумент. Ами това е аргумента, който играе при популистите, нали? Защо ще го променям, като те няма да гласуват за мен? Точно така, вие нямате ли това участие... Защото ако го имахте, може би щяхте още да сте в коалицията Продължаване промяна на Демократична България, която напуснахте, защото тя не защитаваше вашите каузи. Да, има логика в това, което казвате, защото тясно партийният интерес изискваше да останем в коалицията, както изисква, може би, да сме малко по, как да кажем, гъвкави и сервилни към тези, които очакваме да ни подкрепят, но нашия лозунг е силата да си почтен на тези избори, пък и ни почтеността не е само за тези избори при нас. Добре, това е хубаво. Да. Въпросът е дали ще може да бъдете на места, откъдето да влияете върху взимането на решение. Смисъл национален парламент, европейски парламент. Много ни се иска, още повече никога не е имало зелен представител. Имам предвид групата на зелените, която е четвъртата по сила в Европейския парламент и е винаги в идейния авангард там. Никога България не е изпращала член на тази група и нашето желание, явявайки се и самостоятелно на тези евроизбори, е такова. И се надяваме България да има представител в Европа. Дай Боже, от вас зависи, разбира се, от избирателите. Да. Значи, трябва да се преосмисля и зелената сделка, и земеделската политика на Европейския съюз, и строенето на нови реактори в АЕЦ Козлодуй. Тоест, всичко по някакъв начин трябва да отговаря на духа на времето и на истинските нужди на България. И вие като политици би трябвало... Много добре да... го казахте, на истинските нужди на България, защото понякога има чувството, че от това нямаме, дайте да направим и това. Примерно нямаме вятърни перки в морето. Добре, защо да не ги направим? Но как?
как се сглобява в картинката на нашата енергетика това и защо тогава не е алтернативно вместо реакторите да имаме тази мощност, която предвиждаме в морето, ако е по-добре да я имаме там. Нали? Някак си трябва да има да отговаря на нуждите, на потреблението, на по-екологичното производство, да бъде добре обмислено като микс. Аз имам чувството, че много екстензивно и хаотично се случват тия неща. Ми нямате само чувство, за съжаление така. И да. Е хубаво да има някаква промяна в обсъждането и взимането на дългосрочни решения, като на това, което е до 2050 година. Това са почти 25 години, 26. Ангажирайки следващи поколения с сегашни решения, трябва много голяма отговорност в политиците да се прояви, каквато аз не намирам и не виждам. Но да се върна и на едно от другите ваши приоритетни така и цели и ваша лична кауза народовластие, ако мога така да кажа, референдумите и те като средство да се взимат такъв тип решения, за каквито говорим до момента. Това е едно още по-манипулативно хибридно оръжие от зелената сделка. С референдумите толкова се спекулира през последните две години от партии, които са откровенно проруски, обслужващи антиевропейски интереси и така нататък, че някакси дали па не е по-добре да се откажем от тази форма на народовластие? Когато правихме промените в Конституцията и ги обсъждахме, аз го предложих. Като най-големия пропагандатор на прякото участие, разбира се, колегите ми бяха шокирани, че предложих да отменим член 1, алинея 2 от Конституцията, който предвижда пряко вземане на решение от гражданите. Мисля, че това ще е по-честно, отколкото Конституцията да предвижда такова конституционно право на суверена, а всъщност закона, специалния закон за референдум и за прякото участие, да блокира това конституционно право. Но ето и тези двамата така говорят. Слави Трифонов и... Вижте сега, понеже имаме той, за това става в момента закона и използването на референдуми става само за правене на кампании на партии и за прокарване на определени идеи, което допълнително обезценява, нали, идеята за пряко участие. Това е, всъщност аз заради това държа да направим работещи механизми, които да ни служат на нас гражданите, да ни увеличават индивидуалната свобода. Защото Цицерон още е казал, че участието е свобода. А вие, ако не можете да влияете върху нито едно от решенията, които се вземат, включително за вашето родно място, мястото, където живеете. Сега, например, в Божурище ще вземат такова решение на референдум на 9 юни относно това дали да има златна мина. И аз го намирам за нормално. Защото тези хора са инвестирали себе си, живота си в това място, където живеят. Можем ли ние да им сложим до... При липса и на отстояние, на нормативи за отстояние, в следващия момент може да имате кариера, може да имате мина до вашата къща. И те са учудени, че това се случва без вземане на тяхното съгласие. Нормално е да се взема съгласието на заинтересованите, на засегнатите. Винаги ли достатъчно компетентни са хората, които се питат за такива неща, за да се съобрази и бизнеса, и управляващите с тяхното мнение, според вас? Не е необходимо да питаме хората за технологии. Ние трябва да ги питаме, ако имаме алтернативи, дали биха подкрепили с парите си, както се случва, да речем, в американските щати или пък в швейцарските кантони, дали биха подкрепили това или онова решение, като излагаме аргументите за и против и дадем. И последствията, разбира се, и от едното и от един от важните елементи на добрия механизъм, за който говоря за референдуми, е подобряване на политическата комуникация, така че ние имаме едни все по-зрели граждани, все по-информирани, които могат да мислят критично. Сега не знам с резултатите PISA, новите поколения, дали ще могат да мислят критично, защото функционалната неграмотност показва, нали, такива дефицити. Може би с оглед на това, че имаме функционална неграмотност, може би някои политици да кажат, ми няма да вземат и преки решения. Те няма да са в състояние все повече гражданите на България да са зрели граждани и затова трябва да ги държим като така под запрещение. Политиците и да сме трябва техните да помагат опекуни на това зреене. Според да, мен. И според мен, защото те трябва те да използват властта, за да дават възможности.
да дават свобода, да овластяват, а не да потискат и да налагат своите решения. Да, но ако самите политици са като повечето такива в момента в националната, пък и в европейската политика, които сами не са достигнали нивата да бъдат учители на другите, аз мисля, че проблемите се мултиплицират. Да, значи по-скоро проблема ни е, че нямаме зрели политици в такъв случай, да, а не, че нямаме зрели граждани. Не и двете. Тогава, тогава пък не се съмняваме в представителността на нашата демокрация. Незрели граждани, незрели политици. Това е добро заключение, между другото. Обаче, ето ви един пример за референдум. За мир и суверенитет, което означава изцяло проруски така, хибридни послания, които да се приложат в националната и в европейската политика и войната да спре, независимо от всичко останало, на всяка цена, да си вземе Русия, каквото си е завоювала, Украина да бъде разпърчетосана, друга да й определя външната политика. Да. Всичко това не се обяснява на този, който се подпише на този референдум. Той иска мир. Чудесно! Ето ви пример за супер манипулация чрез едно изцяло демократично средство за правене на политик. Ми по същия начин и представителите ни на изборни позиции ни манипулират. Аз не виждам защо референдумите, които освен това не се случват, просто вие сте много добре информиран, следите какво пише и в регистъра на Народното събрание, какви нови идеи за референдуми има. Може би сме само 4-5 още човека в България, които то гледаме в този регистр. За еврото. Нали пък на, да, на Възраждане. А защо? Да няма разговор за еврото. Вие видяхте ли някакви, докато нямаше натиск за референдум, излязаха ли някакви официалната държавна политика да ни излезе с аргументи защо е хубаво? Едва сега виждам видеа, наистина добре направени неща, които да дадат аргументи на хората защо е необходимо да влезе добре в еврозоната. Добре, тогава някой би попитал защо да няма референдум за зелената сделка. Може, макар че тя е многокомпонентна, това е все едно да имате референдум за някакъв кодекс. За закриването на вътрешни централи, да упростим. За конкретни неща. Или за правенето на седми реактор в ЕЦКО. Защо и за това да няма референдум? Защо да няма референдум? Защо? Тоест, вие сте за? За някакъв елемент на зелената сделка може да има. Ами аз си представям вълната, бурята, заливането ни от дезинформация по време на кампания, каквато изобщо едва ли ще има, по-скоро с облъчването на хората от заинтересованите страни по това време, когато се убие референдума между обявяването и провеждането му. И не знам в това море колко хора ще успеят да оцелеят, а повечето ще се удавят. Значи вие като поддръжник на свободата, включително на свободата и на словото, сте по-склонен да забраните нещо, което би предизвикало и дезинформация, дали изливане и на дезинформация, и на информация, отколкото да го позволите. Аз искам да бъде направено по начин, който от една страна да информира добре хората, от друга страна да предотврати възможностите за такива манипулации, каквито аз сега средства за предотвратяване не виждам. И понеже вредата от едно такова решение, взето сега в подобни ситуации, с подобна настройка на избирателите, в подобна международна обстановка и така нататък, ще е дългосрочно и ангажиращо и децата ни, не знам дали е добре сега да се пита изобщо. Никога не е добре да се пита. От гледна точка на тези, които управляват, тези, които имат елитистко мислене, се смятат, не вярват в политическото равенство и смятат, че те знаят по-добре от техния съсед. Не, нямат нищо против съседа им да участва в избори, но не и в референдуми по един елита въпрос. Елита има и задължения към избиратели. Той затова е елит, за да взима решения понякога каква, срещу общественото мнение. Отчетността е в парламентарните и в демократичните процедури. На практика процедури. Елита не плаща за грешките си. За съжаление. Винаги данъкоплатците плащат, точно хората така плащат. Точно нека така да ги оставим да могат да правят собствените си грешки. Добре. Защо да имаме политически монопол върху грешките? Тоест, те са запазена територия само за българските правителства и за българския парламент. От български, на него българския избирател му е забранено значи, да прави грешки. По логиката на парламентарната демокрация, този парламент е съставен чрез свободния избор на хората, т.е. вие сте техни представители. Аз бих спорила доколко е свободен този избор. Вие казвате, поколенията трябва да имат дизайн на политическата система, който отговаря на техните разбирания, нали? Преди малко казахте нещо за поколенията и тяхната свобода. Че те ще страдат от последствията на неправилни решения, добре, взимани сега. Окей. Колко поколения не са взели решения за нищо в България?
От 71-ва година българските поколения, това е последния референдум, пред това през социалистическа, по време на социалистическа България. Да, който, колкото и да е формален плебисцит, все пак е бил някакъв плебисцит. Добре, трябваше ли за конституцията, промените в конституцията миналата година да има референдум след това, за да бъдат приети? Да, моето разбиране е, че трябва да премахнем Великото народно събрание, да го заменим с процедура в етапи и квалифицирано мнозинство, може би подобна на тази, която имаме сега в обикновеното народно събрание, която завършва с одобряващ референдум от гражданите. Цялата тая процедура представлява процедурата по промяна на Конституцията на България с задължителен конституционен референдум, защото в момента българите са никой в конституционните правоотношения, не могат да предизвикат конституционно събрание, т.е. Велико народно събрание, не могат да предложат промени в Конституцията, не могат да сезират пряко Конституционния съд, въпреки промяната, така, която стана Конституцията чрез съдилищата през 90-та година. И не одобряват направените промени. Нали? Да. Вие ще кажете, че е Великото народно събрание излъчено с мандат от хората. Ето, може да се отклонило от мандата си. За грешките. Може да се отклонило от мандата си. Затова ни е необходимо да препотвърдят конституцията, която е приета от избраните представители. Добре, екологията и народовластието се използват за хибридна пропаганда, но вие казвате по-добре да поемем тези рискове и да ги има, отколкото да сме прекалено предпазливи и изобщо да не се допитваме. Вярвам в една мисъл, или може да окажете мантра, че проблемите на демокрацията се лекуват с повече демокрация. Не се лекуват с забраняване на референдуми или забраняване на удължаване сроковете на докладите за въздействие по околната среда върху околната среда, или пък приемане на мълчаливо съгласие, забраняване на хората да участват в обществени обсъждания за промяна на предназначението на терени в урбанизирани територии и така нататък. Всичко, което казах, всъщност са предложения на ГЕРБ и ДПС от края на това настоящото 49-то народно събрание, в което те искаха с намаляване и рестрикции към правата на гражданите за участие и правосъдие да решат проблема с лошите оценки по ОВОС, с премахване на права. Така, трябва да завършваме, за съжаление, вашето предизборно последно за тази кампания послание, поне в нашето предаване. Моето предизборно послание е: ние не ви предаваме, уважаеми зрители, ние сме за честна политика и чиста природа, ще направим възможното да се възползваме най-добре от зеления пакт, от зелената сделка, която възможност не трябва да пропускаме. Ние сме с номер 29, два избора на 9 юни 29, гласувайте за нас. Добре, едно спокойно зелено в днешното издание на Видимо и невидимо с участието на Даниела Божинова, съпредседател на Зелено движение. Това бе всичко за днес за Видимо и невидимо контрапропаганда. Благодаря ви, че бяхме заедно. Не забравяйте да харесате и да се абонирате за канала ни в YouTube, както и да споделите видеото във Facebook. Можете да ни гледате по национална телевизия ВНТ, канал 6 Сливен, телевизия Стара Загора, канал Фокус Севлиево, Пловдивската обществена телевизия Тракия, телевизия Видеосад Велико Търново, КИС 13 Русе и БАЦ ТВ Петрич, където Видимо и невидимо се излъчва всеки делничен ден. До следващата ни среща и в неделя гласувайте с разум.